На един млад човек като тебе, колко пари му трябват на месец, че да свърза двата края или да живее поне нормално? 1600 евро. Особено ако плащаш найем в днешно време. Няма как да се оправиш с по-малко пари според мен. 1500 евро най-малко. Поне 2000 евро. Тия 2000 евро за какво мислиш ще стигат? Еми за дрежки, за ядене, за излизане. 2000 евро стигат за дрежки за ядене. Да, Аз не знам дали имам какво да го на питам. теб още. колко ти стигат? Колко е минимума? Минимум е 3 поне. 3? Еми да. Ти виждал ли си в магазина цените, бе, човече? Как 2? И да знам колко е минималната заплата, би трябвало да стига. Нямам идея колко е минималната заплата. Иначе да кажем 600 евро ли? Да, еми ето 600 евро. 600 евро. Те са математици. Пресметнали са го. икономисти, да. Да, и добре, според тебе 600 евро стигат ли реално? Аз погледнато? доста по-малко. Моята пенсия е 40 евро, идеално се оправям. И вземи и 20 евро И ти помощ. успяваш и да спестяваш, според мене. Нали? Да, от време. Супер уникално. По принцип, младото поколение, смятам, че трябва да имат много по-високи амбиции, много по-високи цели и да могат да изкарват много повече, между 2, 3, 5 хиляди евро, да се целят, за да могат да постигат нещата, които искат. Някои хора се примиряват, нали, с по-малко. Това вече са индивидуално до човек и ако го задоволяват сега 1000 евро, да не се примирява с това, винаги да изисква повече, но най-вече трябва да сме вътрешно смирени.